Добро утро, госпожо Бощарова. Добро утро. Кажете ни сега, какво ще се случи с тези ваучери за храна? Стават изцяло електронни от юли месец, следващата година. Точно така. Всъщност, още от 1 януари 2024 година ще може да се предоставят електронни ваучери за храна от работодателите на техните служители. А от 1 юли ще могат да се издават само електронни ваучери. Т.е. ще има един преходен период от 6 месеца, в който ще съществуват както ваучерите на хартия, така и ваучери на електронен носител. Като разбира се, това беше една много дългоочаквана промяна. Ние мисля, че дори във вашето студио сме говорили за нея. За дигитализацията говорихме си тогава. Тъй като България беше една от последните държави в Европейския съюз, където ваучерите имаше законово задължение да се издават само на хартиен носител. И тази промяна всъщност е много дълго чакана от работодателите, тъй като за тях, особено след COVID-кризата, беше изключително трудно да раздават тези ваучери, особено за големите работодатели с хиляди служители, с условия на работа от разстояние, работа от вкъщи. И мисля, че тази промяна ще бъде посрещната доста добре от тях, от служителите, които ще имат вече един доста по-удобен дигитален инструмент. Да, нека да обясним сега на нашите зрители как ще се работи с тези ваучери. Те ще представляват някакви карти, с които ще могат да оперират, с които ще могат да работят в търговски обекти, но вие да ни обясните повече. Да. Всъщност електронния ваучер може да бъде както карта, подобна на дебитните кредитни карти, които познаваме, така и с цяло дигитален инструмент, т.е. някакво мобилно приложение. Това ще зависи вече от всеки оператор, който ще получи лиценз, как ще ги издава. Важно е, че за потребителите няма да има абсолютно никакви такси. И те ще могат това нещо да го използват напълно свободно. Като нашата цел като Асоциация на операторите на ваучери за храна е да предоставим едно наистина добро потребителско изживяване, каквото потребителите в останалите европейски държави вече имат, някои от тях повече от 10 години. И това са наистина мобилни разплащания, безконтактни разплащания, подобно на финтех картите, с които сме свикнали. Важно е обаче да се каже, че това няма да бъде банкова карта. Няма да бъде дебитна или кредитна карта. От нея няма да могат да се теглят пари на банкомат. Това ще си остане ваучер, който ще може да се използва в ограничена мрежа от търговски обекти, които имат сключен договор с операторите на ваучери за храна. Това е така, защото това все пак е една социална придобивка, която, както знаете, е освободена от данъци и осигуровки в размер до 200 лева на месец на служител. Така че е важно да се запази нейния социален характер. Тя се дава в допълнение към заплатата, не е част от заплатата. И всъщност произхода на тази придобивка е през 60-те години на миналия век във Франция и в Великобритания, когато е било важно на работниците да се осигурят средства за обяд по време на работния ден. Така че ние се надяваме с тази дигитализация всъщност ние до някъде да подобрим дори социалния характер на ваучера, тъй като служителите вече ще могат да харчат и по-малки суми. До сега, ако получите ваучер за 20 лева, вие нямате избор, трябваше да изхарчите всичките 20 лева, защото не се връща ресто. Сега с дигиталния инструмент ще може да похарчите 3,20 в кафето, след това да си купите обяд. Така че мислим, че това ще подобри значително и самото потребителско изживяване при работещите, които получават тези ваучери, които в момента са над 700 000 служители на месец. 700 000 служители на месец. Колко са обаче компаниите, които предоставят такива ваучери? Компаниите, нямаме точна статистика, но може би около 20 000 работодатели месечно дават такива ваучери. Като важно е да се каже, че сред тях има както много големи работодатели с хиляди служители, така и работодатели с по един-двама служители. Важното, единственото изискване е тези служители да са на трудов договор. За момента
Не може самоосигуряващи се лица да получават ваучери. Единствено тези на трудов договор или договор за управление. Това е единственото условие към тях. А условията към работодателите, които пък могат да издават такива ваучери, какви са? Едно от най-важните условия към работодателите е да предоставят тази социална придобивка на всичките си служители. Т.е. не може да предоставят на мениджърски екип, а пък на чистачките да не предоставят. Важно е, това е социален разход точно за това, защото той трябва да бъде предоставен на всички. И друго важно изискване е работодателите да нямат задължения към държавата, т.е. да си плащат редовно данъците. Друго много важно нещо, ще има ли някакви ограничения с тези ваучери, къде могат да се използват и къде не могат да се използват? Да, както споменах преди малко, тези ваучери ще бъдат използвани в ограничена мрежа от търговски обекти и с тях ще може да се купува храна и хранителни продукти, както и досега. Така че това е важно и потребителите да го знаят. Когато те получават своя ваучер от своя работодател, те ще получават списък или карта или мобилно приложение с всички търговски обекти, които ще приемат съответния ваучер. Като към момента поне ваучерите за храна се приемат в над 10 000 търговски обекта в цялата страна, както големите търговски вериги, така и ресторанти, кафета, заведения за бързо хранене. Така че се надяваме, че тази мрежа ще остане така широка и наистина за потребителите ще има голям избор къде да изхарчат своите ваучери. Един въпрос, който сме коментирали тук с вас в нашото студио, но сега да кажем с тези електронни ваучери, дали нещо ще се промени, дали ще могат и с тези ваучери, вие казахте за храна, но битови сметки, говорили сме си за това, ще могат ли да се плащат или няма такава опция? За момента все още няма такава опция, тъй като през миналата година, когато беше въведена тази възможност, се оказа, че повечето потребители заплащат битовите си сметки или по банков път, или на каса в различни посредници за заплащане на битовите сметки. Сега ще потърсим отново възможност това да се случи. Разбира се, зависи дали и тази възможност в закона ще остане и занапред. Добре, да кажем отново на нашите зрители, че от 1 януари ще бъде този преходен период, в който те ще могат да използват както хартияни, така и електронни ваучери, които ще влязат вече в употреба, а от 1 юли 2024 година, уважаеми зрители, вече ще може да ползвате само електронните ваучери, които стават изцяло електронни. Благодаря ви много за този разговор. Благодаря и аз.